Добър ден на всички! Намираме се на базата на Изпълнителната агенция по рибарство и аквакултури на 5 км в град Бургас. Тази нощ, след продължително наблюдение, в територията на язовир Мандра, екипи на сектор рибарство и контрол в град Бургас, както и екипи на сектор рибарство и контрол от град Добрич, направиха съвместна акция. Установихме следните нарушения по Закона за рибарство и аквакултури. Първо, извадили сме 30 броя хрилни мрежи. 30 броя хрилни мрежи, които са грубо около 2 км пуснати в работно положение. Виждате, колегите в момента извършват чистене на рибата. Количеството риба, което е в тях установено, не е много голямо. Освен мрежите, които сме установили, има установена група в момента, в който излизат от язовира, тогава когато смъкват на брега мрежите и рибата съответно. Тук е момента да благодаря на 4-то районно в Бургас за оказаното съдействие на охранителна полиция. Заедно с тях установихме кои са лицата. Съответно са предприети действия по административни нарушения и съставяне на различни бройки АОАН. Рибата, която виждате в момента и която се чисти, ще бъде дарена на социален патронаж в град Созопол за крайно нуждаещи се хора, разбира се. Тук е момента, искам да отбележа, че хищната риба, щуката, от 15 март и бялата риба са в период на забрана, заради това, че естествено си хвърлят хайвера. Предстои пролетно-лятната забрана за всички миролюбиви риби, така че Изпълнителната агенция по рибарство и аквакултури тепърва засилва дейностите си на територията на цялата страна, не само тук на територията на морските звена. И точно това искам да покажа. Ето това е бяла риба, женска бяла риба. В момента бялата риба е в забрана. Това е женска бяла риба, трофейна. Всички рибари знаят точно за какво говоря, която е пълна с хайвер. Огромното щастие е, че само един екземпляр има в тези 30 мрежи, които сме намерили в работно положение, абсолютно нерегламентирани. И има само една такава риба, която, за съжаление, не можахме да върнем във водата, защото не беше в състояние, в което би могла да оцелее. Че Яра си партнира с Изпълнителна агенция по гори, Гранична полиция, Охранителна полиция, Българска агенция по безопасност на храни и различни други институции в различните областни градове на страната. Тогава, когато е нужно, ние